Честит рожден ден, татко! Да си жив и здрав, много щастлив. Желая ти още дълги години да ни радваш и да се радваш на внуци и правнуци. Честит рожден ден, дядо! Да си жив и здрав и много успех в живота още и дано да фаниш един век да направиш. Честит рожден ден, дядо! Да си жив и здрав, да си много щастлив и да ни радваш много години. Айде, живи и здрави! Приятно изкарване! Да не се напиете. Честит рожден ден, дядо! Да си жив и здрав. Каквото си пожелаеш да се сбъдне и много години да си покрай нас. Много те обичаме. Честит рожден ден, братчето ми, честит юбилей, да си ни жив и здрав. Пожелавам ти много любов, щастие, здраве и късмет. Искам да ти благодаря, че през годините си бил такъв добър, забавен и обичлив дядо. И нека занапреди да нарадваш за още дълги години. Остани си същия дядо и те обичам много. Честит рожден ден! Да си жив и здрав! И всичко най-хубаво! Чао! Честит юбилей! Честит 70-ти рожден ден, дядо Тошо! Бъди здрав, бъди щастлив и нека пътят ти бъде обсипан само с хубави неща. Честит рожден ден! Обичам те! Скъпи приятели, от името на цялата фамилия ти пожелаваме здраве и сили за топлота и доброта, за по-добри дни, изпълнени с приятели добри. Честит юбилей, да си жив и здрав и на здраве! Добър вечер, сватор! Честит юбилей! Пожелавам ти щастие, здраве и късмет! Жив и здрав! На здраве! Честит юбилей, Чичо Тошко! Пожелавам ти да си жив и здрав, много щастлив, все така добър баща, съпруг и дядо и всичко най-добро ти пожелаваме от нашето семейство. Честит юбилей, още дълго време да се радваш на внуци, все така покрай тебе и ти покрай тях. Всичко най-хубаво от нас. Чао! Скъпи Чичо, честит юбилей! Пожелавам ти много здраве, щастие и дълголетие. Весел празник! Обичам те! Честит рожден ден, дядо Тошо! Честит рожден ден, Чичо! Да си жив и здрав! Много щастие, много късмет и все дълги години са покрай нас. Честит рожден ден, брат ми! Желая ти много здраве, много семейно щастие, дълголетие, да се радваш на внуците и на правнуците. Обичам те! Здравей, брат! Честит юбилей! Да си жив и здрав! Честит рожден ден, свато! Да си жив и здрав и много щастлив и много дълги години. На здраве! Честит рожден ден, байтодър от мене. Пожелавам ти здраве, радост, късмет, успех и да си покрай нас за цялото бъдеще. Това е от мен. Съжалявам, че съм такова облечен, но няма как, много работа имам и... Това е. Шефа не дава потихи. Шефа ни дава, бокса докато си такова работи и няма как. Ай, чао. Честит юбилей, Чичка, жив и здрав и още 100 години да си с нас. Честит юбилей, дядо Тошо, да си жив и здрав. Пожелавам ти всичко най-хубаво. Честит рожден ден, честит юбилей, байтове. Да си жив и здрав, дълги години. И всичко най-хубаво, всичко, което си пожелали да постигнеш. Друго няма какво ти каже, брата. Жив и здрав. Честит юбилей, Чичка! Жив и здрав, много здраве, много щастие. Най-вече здраве ти пожелавам. Дълголетие и още дълги години да празнуваме твоя ден рожден. Честит юбилей, дядо, да си жив и здрав и още дълги години да се обичате с баба Дора. Честит рожден ден, Чичо Тошо, пожелавам ти много здраве, щастие и дълголетие. Честит рожден ден,
Дядо, да имаш хубави месеци. Да си жив и здрав. Честит рожден ден, бате, да си ми жив и здрав. И все така, какво си мислиш да се сбъдне? Честит рожден ден, дядо Тошо, бъди жив и здрав и много щастлив със своето семейство. Обичаме те! Честит рожден ден, дядо Тошо! Да си жив и здрав, да си много щастлив, да си заобиколен винаги от най-близките, от най-обичаните хора, скоро да си дойдете в България и да сте винаги заедно и обичани. Весел празник! Чичо, честит рожден ден, да си жив и здрав! Добър вечер, Чичо! Да ти пожелаем от наша страна да си ни жив и здрав, да се радваш на внуците ти и успех в това, което правиш в момента. Χρόνια πολλά, θύε. Πολύχρονος. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит 70-ти юбилей! Да си жив и здрав и всичко най-хубаво! Честит рожден ден, да си жив и здрав! Честит рожден ден, татко! Честит 70 годишен юбилей! Да си жив и здрав! Ти пожелавам най-вече здраве, щастие, защото здравето е най-важно, и дълъг семейен живот. Това е от нас. Надявам се да ти харесват всички клипове и пожелания от наши роднини и приятели. На здраве! Весел празник!